Здравейте, и с прогнозата за времето от днес предстои подобрение. Над по-голямата част от страната вече е слънчево, макар че в следобедните часове ще се появат облаци. Това ще е само в крайните източни райони, където е възможно за кратко и слабо да превали. Температурите ще се повишават и очакваните максимални стойности за деня са в интервала между 18 и 23 градуса. София ще бъде около 18, Ловеч 20, Пловдив 21, Варна и Бургас също около 20 градуса. Налягането и днес ще се задържи по-високо от средното за месеца, дори ще се повишава. В планинските райони ще е предимно слънчево, макар че по-късно през деня ще се развие купесто дъждовна облачност и на отделни места е възможно за кратко и слабо да превали. Температурата на 1200 метра днес ще достигне около 10 градуса. Облачно, ветровито и дъждовно остава времето над Скандинавския полуостров. Дори хладно, виждате, там ще е 13 градуса. Дъжд и облаци ще има също така и над британските острови. Над по-голямата част от Западна и Централна Европа днес слънчево и топло време. На юг също виждате дневните стойности 27, дори 32 градуса в Испания. При нас на Балканите също предстои затопляне. В следващите няколко дни в страната ни времето ще е предимно слънчево и топло за сезона. Тенденцията е към повишение на дневните стойности. Виждате към края на работната седмица дори до 30 градуса. Толкова за сега от мен. Желая ви хубав ден!